дошли родители, гости на нашето мило тържество. Измина един много труден, много тежък период за нашите деца, но днес ние можем да се похвалим, че вече сме готови! Можем да пишем, можем да четем и днес ще ви зарадваме с една празнична програма, в която с стихове и песни ще направим вашата вечер много емоционална и много приятна. Приятно гледане! Първокласниците, с вас днес ще споделим голямата си радост, че ние вече сме грамотни! Нека се върнем няколко месеца по-назад, в онзи слънчев ден, 15 септември, когато за първи път влязохме в училищния двор. Бе тиха есен, капеха листата, звънчето пееше с приятен глас. Отворихме страхливичко вратата и влязохме за пръв път в клас. И мислихме си, нищичко не мога, не знаехме едно и две дори. Дали учителката ще е строга, дали другарчетата са добри. И така с труд голям вече пишем и четем, с буквичките все нагоре крачим и растем. Буквите като дечица тичат, скачат в умна превага. Ту се хващат за гачица, ту се кръгат и буквага. Не играйте днес на жмичка, мои буквички добри. Ще ви събега самичка, ще ви пребоя добри. Знам всичките стъпи. Буква А и за стари, и за млади в азбуката съм една. Чичо доктор зъб, що ми вади, всички викат буква Б. Всеки без да ме гадае, лесно ще ме разпознае по развятото пече.
наречем се издукто поемче. С буква Б започнали да сричам. Името България изличам. Буква В не изпуска маза хуска и запълни двете буски. Щом като на се напред, ставам на велосипед. С много жици и по мене казват птица, слънце пролето, щом блика, всяка сладост чоролика. Буква Д. Буква Д. Се пише добър ден, дай ръката си, бъди до мен. Елена. Буква Е, викам се много голяма, всех отговаря бърняка. Буква Ж, край ръката, бържа бърняка, жабата цял ден си плака. Казлива и засмяна, аз съм жаба жаборани. Буква З, почва с мен безброй гвездички и разгъсвам аз и три, но приличам виждат всички точно на числото три. Буква И, думиш и излишам три, и уж ими и игри, вече майче съм урем, продължавай ти след мен. Буква И крапот, поздравът на дете и майка, перченче като запетайка, на мене ито ми е батко и името ми е И крапот. Буква К, като в детската градина също, буквичките чудна къща имат, там са наредени във веришка, тази чудна къща се нарича книжка. Буква О, в чантата ти съм прегел. Мислеха съм връх и цел кранча с дългите крачета на момичета момчета. Буква М, най-милата ми на земята, единствено си мамо свята, ще уча буквичка голяма да пише твоето име мама. Буква М, нека да станем лице до лице, нека се кланем ръце за ръце, щом стои прави добре, разбра, буква се прави с такава игра. Непослушно, непребрано, неумето, неразбрано, не търси вина в детето, а махни веднага нето и ще станеш непребрано, непослушно, разбрано. Буква О. Всеки не ти го? Всеки мучугар желая с мен до късно да играе, да ме гони и дроп като осъм кръгла топка. Буква П. Уморението ти грижничка. Мен се почивка и под всички, аз съм пека две хълчета, седете момчета, момчета. Буква Р, не съм мъничко моряче, в ръката с байрянче, ала утре в океана, аз ще бъда капитана. Буква С, в моите мънички гъсот стръс, се разхождам край потоците и помни се сака гъска прави, когато заска. Буква Т. Ето, че пред вас става тъс китара в ръка и с достоинство получавам чакащите тук деца. Смет с мен започват многото ми, татко, топката, бешир, вънват веселите струни, топ, телевизор, тир. Така. Иван? Кой ще замести Иван? Кой каза почва? Смерски осъм, слагам ските. И лече из планините, ума ми вика ветровете, как се казва му къпнете. Буква В, които са най-че връзната, са сте поставили на кръста и може за добри дечица да се потропи на ръченица. Буква Х, ножите от мукилото мама, само да е по-голяма, през полия двата кръста, като тъмничка в кръста. Буква Ц. Някога търлъжа, в чуна царство господарство, цели кошници свеча, прашала на полета и доволен карма. Царя буква Ц, ви давам дар. Буква Ч, пълна ли настинка майка, сладък чай бъде от лайка, пълна ми чаша ми на любища, пие щастливо. Буква С, няма планините стари, някой да не изпревари на пързалка по телкицка. Хицка трима, брате сме семицка. Буквашта на буквичката са прилича, но на три кръчета тичаме се буквашта наричам. Димчо Мариан.
Буква Еркуляв. Сред буквите? Сред буквите са Еркуляв, с байрачето, с корема, крага, единствено с перета, се записва Търгомер и ъгъл. Буква Ермал? Буква Ермал. Ермалът съм и ми се плаче, че нямам си яд байряче. Буква Ю. Локация от Юди. Южен град, Ригуре и Юди. И буква Я? Буква Я. Буква Я пристига най-накрая. Всички букви в азбуката знаят. Буква Я. Буква Я пристига най-накрая. Така, добре. Микрофон. Буквички сме интересни, записани сме действия, скоро отцарим с чертичка, образуваме с всички. Бъдете с нас вежливи, изпишете ми да си правите грешки, ще се тъжни, ще се спеши. Браво, деца! Много хубави стихотворения сте научили за книга. Но не виждам никъде препинателните знаци. Ще ви задам гатанки и искам да слушате внимателно, за да се досетите какъв отговор ще ми дадете. Щом ти нещо съобщаваш, своя мисъл изразяваш. Края правилно и точно, ще положиш кръгло. Точка! Що е то? Съобщителното. Правилно, това е съобщителното изречение. Следващата гатанка е: въпросителната пита, заплашително извита. Но аз никога пред нея от оплакане не мея. Що е то? Въпросителното изречение. Чуденка, удивителна. Ти за мене си спасителна. Щом кажа ох и ах, идваш ти с пот и прах. В края да се наредиш, изречението да обръщиш. Това е възклицателното изречение. Точно така. Аз съм ви подготвила думички, които са разбъркани. Един от вас трябва да ги подреди, така че да образува изречение, като думичките трябва да бъдат как свързани в изречението? По смисъл. По смисъл, точно така. Дея, ела да подредиш първото изречение. Така, разгледай добре думичките и кажи как ще ги подредим, така че да образуваме изречение. Така, че ти го на глас. Тръгнал дядо за златица. Точно. Браво. Така. И сега ще залепим думичките и ще... Тръгнал. За златица. Какъв е вида на това изречение, деца? Я помисли добре. Какво правиш с него? С него съобщаваш. С какъв знак завършва съобщителното изречение? С точка. Намери знака, който трябва да поставим за край на изречението. Така, дай само. Ето. Вече образувахме първото изречение. Следващото изречение. Кой желае? Пламен. Така. Коя ще бъде първата дума? Чети на глас. Какво изгубил дядо? Точно така. Какво изгубил дядото? Какво повите това изречение, Пламен? Въпросително. Какъв знак ще поставим накрая? Въпросителен. Въпросителен знак. Точно така. И ето сега ще устроим и това изречение. Дядото ще ви поставим от тази страна на снежинката и накрая въпросителния знак. Добре. За третото изречение, хайде да дойде Христо.
Добре, следващата? Той може. Изгубил. Изгубил, после? Син. Така. Ръкавица. Ръкавица. Добре, какво повите Христо това изречение? Възклицателно. Възклицателно. Тогава накрая ще поставим? Възклицателно. Удивителен знак. Точно така. Ето сега ще зачетим думичката на това изречение. Света, какво ще сложим след малко? Така. Си? Ръкавица. Така. На края на това изречение поставяме удивителния знак. Но още един въпрос ще задам във връзка с това последно изречение. Запетаята къде е? Тук липсва беда. Толкова е леко с нея. Не чета, а сякаш пея и върви ми по вода. Христо, има ли някъде тук пропусната запетая? Да. Къде? Тук. След коя думичка? Как наричаме тези думички? Възклицателни думички. Хайде, залепи запетаята тогава след възклицателната думичка. Браво, точно така. Добре, деца, ние подредихме думите в три изречения. Напомнят ли ви нещо те? Говорят ли ви за някакъв текст, който вече познавате и кой е той? Наталия? Дядовата ръкавичка. А, това са изречения от приказката Дядовата ръкавичка. На нея вие направихте драматизация. Тръгнал дядо за платица и купил си ръкавица. Там играла на поляна малка мишка гризан. Ръкавичката видяла и на топличка се спряла. Его малка не подплаша, тича зае от горица. Спира го на пътя, пражен дядовата ръкавица. Кой? Кой на топло там се гуши? Пита зае от дълбуши. Аз съм мишка гризан, кой се ти да страшни? Аз съм зае от Астърногорски. Скрито тоше думи хорски. Каза зай? Каза зай обоязливо и попита предпазливо. Тай? Тая топла ръкавица, ми дали ще ми намери моята плахата душица. Близ да нищо ми е скучно. Рече гриза благозвучно. Ходи? Ходи малко и дели са то без нея дели бива. Насред пътя се гордиса и лукаво се подснива. Кой е тая ръкавица? Пита хитрата комица. Нещо? Мишка, мишка, гледи ме тук на топло се почива. А зае ваше много скрито лоши думи хоски. Ами ваше. Ами ваше милушко, ами защо ли безпокоя? Аз съм златната лисица. Златната комица. Аз съм златната комица. И желая. И желая да се стопля във вашата чудна ръкавица. Лес, когато сме взиме, мора ви внимали си я родима. Автора? Тръгна Пълчо от гората по работа към селата. Спира той на пътя, прашен, гладен, настървен и страшен. Ръкавичката се глежда да подуши се навежда, но все ще я чешава и запитва той тогава. Чия опасна душица, коли са в тази ръкавица? Тук на топло ти почива мишка мъничка гриза. Зай обаче на въпроса, скрито лоши думи хоски. Още нашата лисица златокожата комица. Ами ваша милост, кой е и защо ни безпокои? Аз съм Вълчо от Балкана. Горе желая да ви стана. Лисица? Лес, макар че сме мнозина, но на лисиния роднина. Подир малко всички сещат, цяла земя развивляна. Иде рошева метана. Ръкавичката надниква и юнашки се повиква. Чия уплашена душица крие се в тази ръкавица? Тук, тук, тук.
топло се почива мишка, мишка грижина. Зай, това е вашето друго скрито лошо до Миховски. Още нашата лисица за отложата комица. Волч от още от Балкана. От Балкана, гост на вашата покана и ваша милост кой, и защо ми не спокои? Аз съм Роша Лавица, да го желая да ми стана. Влез, макар че сме мнозина, но нали си ни роднина? Събрали се те другарски, разположили ли се царски, в ръкавичката на дума, на друма, отворили си дума. Скоро дядо Златица се завърна да потърси своята ръкавица. Зера, кой го намери, баба с клема ще го дели. И вървейки и кашляйки на сред пъти, той се спира и душата му прибира. В сърце му се разтреперва, гледа и не вера. Ръкавичката му шава, миша глава се подава и опашка от лисица. И парченце от ушенце, едно къще, кожух, мечи, светят остри зъби, дечи. Какво мислиш, бре, човече? Дядо сам на себе речи, ръкави си възпрете. И шпягата удари, повтори и потрети. Вечерта дома му срещна. Чакай, кружката! Браво! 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 Браво!
харесала. Децата положиха много труд, репетирахме с много голямо желание, с много емоции. Благодаря на всички вас, на децата, на госпожа Георгиева, на госпожа Филчева и на вас, родители, за труда и упоритостта, която положихте през тези месеци, за да може днес децата така да ни радват и всички ние да сме толкова щастливи. Нека родителите, госпожа Георгиева да иска да каже няколко думи. Бяхте страхотни. Вие показахте, че не само сте грамотни, но сте много добри артисти, танцьори и певци. Искам да ви поздравя с вашия празник. Да ви пожелая да сте живи и здрави. И все така да бъдете послушни. Аз се очаровах от вашата дисциплина. Вие бяхте страхотни, много послушни деца. На вас, скъпи родители, вярвайте и обичайте децата. А госпожа Симеонова, класният им ръководител, помагайте им. Тя ще има нужда от вас още 3 години. Така че бъдете с нея. Искам да ви прочета един поздравителен адрес до госпожа Таня Симеонова и учениците от първи. Кой клас? Благодаря! Скъпи ученици, поздравявам ви с празника на буквите. Вярвайте, защото вярата е сила, надежда и очакване. Мечтайте, защото човек е такъв, каквито са мечтите му. Вървете смело напред по пътя на знанието. Директор Даниела Филонова. Още веднъж, деца, честит празник. Поздравление за госпожа Симеонова, за техните възпитатели, госпожа Георгиева и госпожа Филчева. Празник на вас, като родители. Честито данче, изповядай. Благодаря. Тук при нас, деца, присъстват и вашите госпожи от детската градина, госпожа Диханова и госпожа Захариева. Здравейте, деца, много добре се представихте. Браво! Вие днес показахте голямо желание и ентусиазъм и ни потопихте в света на знанието. И ни доказахте, че вече сте какви? Грамотни! Браво! Много добре, много ви хареса вашата програма и ние много се радваме, че вече сте грамотни. Затова ние ви сме ви подготвили, сме ви подаряваме една книжка с приказки, Питър Петър и Настрадин Ходжа. Да четете от нея и когато сте готови, заповядайте в детската градина да четете приказки и на малките деца. Ще ни гостувате ли? Да! Обещавате? Да! Очакваме ви. Да четем от нея и поизвърваме. Да, да.